Отиваме да питаме непознати хора дали са се абонирали и ако не, дали може да се абонират. Да. И с тази жена ще попитаме там. Жена ще попитаме сега. Здравейте! Искате ли да се абонирате за нашия канал? Трио е Мадара Марти в YouTube. На български или? На английски. Какво записвате там? Ами, повече шортс. Готово, абонирах се. Я да видим. Това е, нали? Вау, да, наистина се е абонирала. Ще ги погледнеш и да харесаш. Благодаря, чао! Сега ще питаме и тази жена. Здравейте! Искате ли да се абонирате за нашия YouTube канал и да помогнете? Да. Да. Трио е Мадара Марти на английски. Давай. Наистина се е абонирала. Чао! Абонирайте се и вие, защото колкото повече абонати събираме, толкова по-интересни клипове ще снимаме. И за сега чао от нас!